Какво стане тук? Лазар Стефанов Касабов, по прозвище Петела. Роден на 11 септември 1926 година в Бургас, така с третокласно образование, по професия техник-енциклопедист. Подете си бележки, въпросите после. Безпартиен, разведен, осъждан 5 пъти, крадец живче, скита постоянно из пределите на страната. Транспортната милиция беше ревнала от него. Сега кажи на колегите как действаш. Обикновено с тия дата през другия, че не може. Забравя шутаранга свой, обикнал своята кралица. Веднъж кралицата каза: изпей ми, шуте, серенада, и трогнеш ли сърцето ми, целувка ще ти дам в награда. И звучна песен се разля, тя гали нежно как милувка. А през нощта до шут разбра, как сладка беше таз целувка. Глупакът шут обезумял, с свежи рози той пленува. Уви не знае той, че тя с други пак ще се целува. Аз ко съм? Не съгласа да бягам. Една друга работа мъта. Като му дойде времето, ще ги обадя лекичко. Той е началника ми. Мене ме цени много. И като ги... Нали, той ще... И за него добре, и за мене много хубаво. Ставам техен човек. И най-късно на есен съм при вас. Нищо не разбрах. Ама ме запреха на църквата в мазето. И не съм ял, не знам колко не съм спал. Ке заспам, ке риптам, ке гледам и коните и ке им се молам. Свети Георге, велям Свети Георге. Свети Георги, качамак стана, ке се мре, ке се умира. Аз не съм виновен. И аз не го видях попът, откъде идеше. И аз не знам как да го отепам попът.
Не ми веруваш? Йок да ме чинат. Йок. Виждам това така обичано и уважавано от всички ви понятия. Хайде, нека има по-малко талант, да има повече морал. Талантът по него дава Господ и никой не е виновен за бездарието си. Но за морала си всеки носи отговорност. Батко Филипов Стаменов, роден в София през 1968 в разбито семейство. Баща словослагател, майка плетачка. Останал сирак от ранна детска възраст, осиновен от леля си. Откачил казармата, симулирайки епилептични припадъци. Да продължавам ли или вече внимаваме в картинката? Вие кой сте? Аз съм този, който по служба вади души като развалени зъби. Дето едно време носех Левското знаме, тая ръка сега държи лъжицата. Станахме баби. Ах, братя мили, няма какво да жалим. Ако ние тук сме скитници и страдалци в България, нашите бедни братя са 1000 пъти по-зле. Там народът пищи, кански в робство и няма какво стори. Ние поне сме свободни. Свободни. Ако имаме свободата, ние имаме всичко. Може още дълго време да страдаме, може още дълго да гнием, да умираме по влашките улици, но нищо народ без жертви не е народ. България има цял народ от роби. Нека има и няколко мъченика днес. Ще значи да се мъчиш, да страдаш. Да гладуваш, защото нашата храна е идеята. Да умираш с една дума. Да бъдеш мъченик. Ама ние сме били тия мъченици. Нека колкото повече ги има, по-добро за България. Но да свърша. Аз знам, чувствам го. Работите се променят скоро, ще се размири политиката и нашите ръце не ще останат празни. И нашите сърца ще загърмят отново и ще викнем смърт или свобода. И ще умрем в слава и в борба и няма да загинем като кучета по тия улици. Ще се бием още, братя мили, ще се бием за свободата на България. Да живее България! Да живее България! Да живее странчата! Да живее странчата!
do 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 do